Сени, слънчо. Милички, така го донесах в кашончето. Ужасна смрад е. Направо нещо страшно е. В банята сме в момента. Това е моя блуза. Онзи ден беше му температурата 36,8 и викам, чакай да го завия. Ма нямах друго и моята блуза взех. Ударалата. Ето го, миличкия. Сега ще го извадя от кашона и започвам да го къпя. Нали, мамо? Първо ще го изкъпя с антисептичен шампуан и после ще го напръскам против крастата с препарат. Миличък, мани, какъв ще ми режлив кучи. Ти днес ми се струваш, че имаш температура даже. Тъй ли, миличък? О, надигна главичка. Кой надигна главичка? Аз имам толкова надежда, че той ще живее. А Радо дева ми вика, накосаме работата. Ще живееш, маминко, нали? Да. Ох, миличкия ми, миличкия ми. Аз май трябваше първо да го изведа, да се изходи. Така ще направя. Сега ще го взема първо на ръце, ще го изведа вънка, да се изходи, защото като го изкъпя, вече ще е мокър, няма да е удачно да го пускам на студено. Ами, приключвам за сега, до после.